Здравейте, аз съм Шаро Хекси, добре дошли в House Flipper, която е една нова игра и изключително много ще ви хареса. Така, добре дошли и в самата игра, това тук е моята къща и демит, всичко е мазало, така, почиствам. Преди всичко искам да си разгледам къщата, така, тук имаме баня, тук имаме спалня, ще оставям вратите отворени. Кухня, офис, тук е заключено, офис, бедрум, така, я да видим, дали не е тук, така, тук няма, това може ли да се отвори, хайде, бум, няма, ами да проверим тогава, чакайте, ето така, о, в сейфа, ноп, няма го и тук. Ами, остана да проверя в спалнята. Къде ли може да е? Това не може да се отваря, това не може. Това не може. Абе? Дали няма да е под леглото? Мисля, че тук предметите могат да се движат. Я да пробвам с това. Оп, да. Точно така, дали ще мога да вдигна цялото легло? Ще бъда ли Херкулес? Уау! Чакайте. Бум! Оу! Ключе мъничко, ела при батко! Ето така, сега да върна леглото на неговата стартова позиция. Мале, ама това легло е наистина като моето. Цялото разхвърлено. Така, открихме ключа, да видим сега какво има навън. Уу, имам си дворче, което изглежда невероятно! Какво стана? Извънземните идват помощ! Просто рестартирах играта и оправих проблема, но вече навън няма да следя, защото има извънземни. А сега да включа лаптопа си и да видя дали имам нещо за правене. Така, имаме съобщение от Сара. Малка къщичка се нуждае от обновление. Дъра. Три радиатора трябват. Батрум looks good, but it has an old dirty toilet, значи и туалетната трябва да смена. Трябва да сложа нова. I like to move into a sub, so please make rooms clean and tidy. Окей, няма с проблем. Така, нека обновим тази къща. Оле-ле! Но то тук е мазал, бе! Какво си направила, бе, жена? Аз си мислех, че... Оу! Че аз правя мръсно. Така, чакайте да почиста цялата тази бъркотия. Хайде, бе! То дори човекът ми не иска да чисти. Това нещо трябва да го вдигна. Как да го завъртя? Ето така. Добре. Друго. Това нещо да го махна. Играта е много яка и доста интересна. Оле-ле! Чакайте първо да събера буклуците. Какво си направила с телевизора, бе, жена? Мале, не съм вярвал, че жена може да сътвори такава кочина. Стой са. Това са буклуци. Добре. Да вадим парцала и да чистим. Така. Кул. Вече е малко по-уютничко тук. Благодарение на мен. Да изчистя това, да изчистя това. Тук. Тук, леле. Абе, ти сено в джунглата живееш, бе. Всичко е в кал. Така. Яко как с парцала чистя навсякъде. О, чак по прозорците има. Чакайте да отворя да се проветри малко. Сигурно и смърди. Ето така. И аз съм мечтата за една жена. Вижте, чистя и правя абсолютно всичко. Това да го изправя. Ето така. Да го сложа ето тук. Това също. Ще го сложа... Не, всъщност малко е така. Бум. Така, затворихме това. Вътре има ли някакви букуци?
Изглежда, че няма. Това обаче трябва да е с мен. Тази масичка, ей сега ще оправя една секунда. Това ще го сложа ето тук. Опа, прозорците обаче са мръсни. Малко съм изпуснал. Да ги почистя, нека отворя. Бум. Това нещо също идва с мен ето тук. Тези книги, може ли да ги мушна ето тук? Я да пробвам. Не, не ми дава. Ами, чакайте. Ето така, те са били наобратно. Не, не ми дава да ги сложа вътре. Еми тогава ще ги наредя ето тук. Така, една върху друга, може ли? Ето така ще ги наредя. Бум, готово. Това сега ще се наложи да го изправя. Ето така, за да може контактите да се използват. Ей, колко съм примерен, бе. Така. Това сега да го сложа ето така. Охо, тук се нуждаем от радиатор. Ето го и него, 44 долара струва. Бум. Готово. След което това трябва да го свържа. Завивам. Така, завивам и тази гайка. Ах, колко е яко. Слагаме. Хайде. Готово. Това. Това и радиаторът е монтиран. Красота. 97% clean dirt, което значи, че някъде съм оставил мръсничко. Въпросът е къде съм оставил мръсно. Аха, ето тук. Някъде съм изпуснал. Чакайте да преместя тази маса. Тя идва ето тук, след което слагам и телевизорът. Уж ще стане красивичко. Така. Тия столчета, идея си нямам къде трябва да стоят тук. Може ли да го мушна? Nope. Ами тогава ще го сложа ето тук единият, а пък другият ще го сложа да си виси ето така, защото нямам идея къде трябва да го сложа. След което вадя това и чистя. Колко? 100% изчистих! Уху! Така, трябваше нещо в туалетната да направя, но тук виждам, че е мръсно, така че дайте и тук да изчистя, може би ще ми даде някакъв бонус. Оле-ле, мале, и стола няма кой да го сложи като хората. Мале, така легото е отвратително. Отварям и тук да се проветри. Бум. Така. Оле-ле. Абе, тя по тавана ли ходи с краката, бе? Мале, мале, и това е сигурно сама жена. Охо, ето я и туалетната. Ох. Поне тук трябваше да е малко по-уютно, но явно и тук няма да е. Леле, ама то... Абе, тук... Човек ли живее или горила? Аз не мога да разбера. Оу, и тук се нуждаем от радиаторче. Нека го купя. Бум. Нека сега го монтирам. Хайде бе. Така. Ако задържа, само не става ли? А, става бе. Не знаех. Така става доста по-бързо. Хоп. Хоп, хоп и сме готови. Сега да изчистя малко тук. Това го вземам. Слагам ето тук. Къде друга да е мръсно, че ми пише, бе? Някоя местенце се нуждае от почистване, но не знам кое. Ще ти наредя четката и пастата за зъби ето тук. Знам, че не трябва да седя тук, но... Охо, прозорецът е мръсен, окей. Това какво е пък сега за бога? Не мога да фокусирам, аха. Друга паста. Бум. Знаете ли какво? Просто ще умета цялата стая. А, 100%. Супер. Еми, изглежда, че сме готови, понеже ми пише 100% прогрес. Мислих си, че трябва да сменя туалетната. Но... Играта не мисли така. И да, няма какво друго повече да направя. Освен да натисна Enter и да завърша поръчката, ще получа 1000 долара за това. What? Аба аз искам да го работя това, бе, ама наистина. Така, направихме 100%, отнеми 7 минути, получих кинтите и готово. Отново съм вкъщи.
доволен от своята работа, а сега да видим следващият имейл. Отново се нуждае просто от почистване. Ами да действаме! Хило, хило! Хубава къщичке! Я да видим дали ти ще бъдеш по-мръсна от миналата. What the fuck? Мале, по-мръсни къщи не съм виждал. Така, да събера всичките бокуци. Така, този човек наистина има много бокуци. Якото е, че сега само трябва да изчистя и ще пуча кинти за това. Не се налага да купувам нищо. Така, тук да почистим, искам да блести. Оле-ле, тоя хладилник как и все още работи, не знам. Добре, че поне столовете са подредени, не се налага да ги редя. То не, че съм задължен, но аз обичам да ми е по-чисто. Всъщност, колко обичам, не знам, понеже моята стая винаги е доста мръсничка. Не мръсна с бокуция, просто е разхвърлена. Грешно се изразих. Така, оле-ле. Е, това, например, никога няма да го допусна. Това е отврат. Другаде къде? Ето тук. Така. 65%. 69. Тази врата трябва да изчистя. 80. Или пропускам някъде, или просто трябва да почистя и други стаи. Така, да, предполагам, трябва да изчистя и тези стаи. Мале, страхувам се обаче да видя какво се крие за тях. Или пак няма? What? Сега ще разберем. Ами, 94%. Някъде изпускам. Оу! Той тези стаи са мръсни. Дайте да ги почистим за бонус пари. Така... Хайде, хайде, гълче. Почисти се, де! Ето така. Хоп, хоп, колко? 65%. Я, о, не бе! Защо ме изгони? Лоша врата, не ме обичаш. 94, вътре може ли да вляза? Не. Кое все още не съм почистил? Аха, ето тук. И готово, 100% изчистихме банята. Следва нещо като спалня. Така, има и бокуци. Оу. Добре, тук ще има да си чистя. Не толкова малко време. Добре, че поне бързо се чисти. Какви са тези хора, не знам бе. Мале, ако някой на гости ми дойде и така се държи... Не знам. Ще го сложа да спи на терасата. Радиаторчето само не съм изчистил. А не, всъщност... Къде остана, бе? Чакайте. Така да махна тези неща, за да мога да видя. Охо, ето тук долу имаме. Бум! А! О! Ето тук долу ми показва, че има мръсно. Ми то не се вижда. Най-добре да включа фенера. Чакайте да върна леглото, къде му беше мястото, понеже малко го преместих, помислих, че ще има мръсно там. И трета стая, оу! Така. Махам това, това е мазенце. Така. Минах си това, което трябваше да направя, но все пак аз съм добър човек и ще изчистя навсякъде. И ще пуча бонус пари. Оле-ле. Абе, кое му е мръсното тук, защото... Аз мисля, че почти... Оу! Леле-мале! Тук каква на умухал, бе? Толкова ли е влажно? Гледайте колко бавно го чисти само. Аз горе не се загледах в тавана, може и там да има някъде мръсно, където ми е останало. Ще видим, да няма значение. И трябва да запомня тези неща, понеже като вляза в друго мазе, да не се чудя къде може да има мръсно. 81%, ето тук и предполагам с... Ето тези тук ще приключим. Бум, 92 и 96. Къде все още не съм изчистил? Тук открих нещо развалено и... Трябва да го оправя. Така.
Чакайте да изключа фенера. Бум. И... сега трябва да ги свържа тия кабелчета. Така... сега този... и последен... бум! Затова дано ми заплатят малко бонусче. Така... това и... финалното нещо плюс полченцето. Готови сме, оправихме го. Опето тук виждам, че е мръсно. Така че сега ще завършим с чистенето на този етаж. И няма да се занимавам повече, понеже минах минимума и за това нещо ще получа 1121 долара. Прекрасно! За 8 минути успяхме да съберем доста пари. Така, сега обаче виждам, че имам skill points и мога да подобря своя vision, ръцете си или рейнджа. Аз смятам да подобря ръцете си и готово. Хора, до тук смятам да приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Днес само чистих и поправях, но от следващия път се надявам вече да купувам и да препродавам къщи. Но няма значение, както виждате, мислите са готини и интересни. Като цяло играта е конструирана по доста як начин. Ако искате да гледате възможно най-скоро втори епизод на тази игра, не забравяйте да харесате клипа, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и вече гледахте. Бай-бай!